Good evening and welcome to all of you. Добър вечер и добре дошли на всички. It is an exciting pleasure to be here today and talk to all of you about love. Това е едно много възбуждащо удоволствие да бъда тук пред всички вас и да говорим за любовта. About love and the not self. Да говоря за любовта и за неаза. So, the dark side of love. Така да се каже, за тъмната страна на любовта. And those of you who are familiar with human design Тези от вас, които са запознати с Human Design, will see it earlier, and I hope that the rest at least will see at the end that when it comes to the dark side of love, I'm a living example of it. ще го установят по-късно, а тези от вас, които са запознати с Human Design, ще го установят по-рано, а останалите, надявам се да го установите до края на събитието, че аз съм един ходещ пример за тъмната страна на любовта. In the sense that whatever I'm going to say to you, I'm going to say based on my own experience. В смисъла на това, че всичко, което ще ви кажа днес, аз ще го кажа от моя личен опит. It's how I explain it to myself through the understanding that I gathered by looking at my life through the lens of human design, of course, and the mechanics. Това е начинът, по който аз съм си го обяснявал сам на себе си, разглеждайки живота си през призмата на Human Design, през механиката на любовта. What is love? Що е то любовта? That's my big question. Това е моят най-голям въпрос. It's a lifelong research. Това е изследване на цял живот. And you can see in the human design, love is in the G center. Можете да видите, че в Human Design любовта се намира в G центъра. And you can see my G center. И можете да видите моя G център тук. In human design, where we are open is where life is our school. В Human Design, там където сме отворени, това е нашето училище. That's what we're here to meet. Това сме тук да срещнем. That's what we're here to learn about. И именно за това имаме да учим. Until the end. И то до края. I hope by the end of the day you will see that the dark side of love is just the dark side of love. Надявам се до края на днешния ден да установите, че тъмната страна на любовта е просто тъмната страна на любовта. It's not a problem. Не е проблем. It's a symptom. То е просто симптом. That love must be somewhere. Че любовта най-вероятно е някъде. So I know the symptoms. Аз знам симптомите. You know them too. И вие също ги знаете. We all know the symptoms. Всички ги познаваме тия симптоми. But we know the symptoms are not love. Но знаем, че симптомите не са любов. So it must be something else. Така че най-вероятно тя е нещо друго. But what is it? Обаче какво?